Това е на един от най-силните уреди, защото скоковете са и специалност. Много мащабна, амплитудна и, разбира се, въжето не се изисква много гъвкавост, което за нея е проблем. Тук... малко глупава грешка. Ми реши, че вече е приключила, като че ли. Да, бърза да приключва. Във всички случаи си спести един елемент, тъй като закъсня.